тендера. Роклите на Антон. Това е доктора, а това е другото му хоби, където обича. Дрес чейнджър. Това беше... А и тази рокличка няма ли да я стане? Ма това ще е студено обаче. Ами то със всички ще е студено, човек. Той също стои добре. Той Карвин, че бях снимал с нея. Добре. Е, нещо друго да правим, нещо по-обемно. Избрали сме една червена, една жълта, една синя и една друга рокля. Аз имах един случай такъв преди години. Да. С някакво момиче сме си писали за снимки. Обаче аз покрай снимане на сватби, други ангажименти, така е, примерно, пише след година и пиша здраве, вече съм по-свободен. Така, ако имаш още желание, можем да се измислим някакви снимки. И тая ми написа психопат, блок и ме блокира. По-скоро заяви някаква полза, по-към мене заета, така. Поглед насам. Аз ще пробвам другия апарат. Не се изгървай, дай гърдите напред. Така. Изправи малко главата. Така. Дай с усмивка. Те се усмихни се за камерата.
Сега отиваме да направим това, за което сме дошли. Да се наедем с кебабчета и да си ходим. Здравейте, приятели! Днес съм тук с моята любима Деси. Здравейте! Тя е най-добрият модел, който съм имал последните 2 дни и ще бъда много щастлив, ако в днешните снимки успеем да направим нещо изключително, както правим всеки път. Ще успеем. Разбира се. Доктор е с нас. Докторе, кажи нещо на твоите фенове. Мразя ма. Той както винаги е хейтър, но му прощаваме, защото не може всички да са позитивни като нас. Нали така, Деси? И така, всеки има по един апарат, за да няма сърдити. И в момента отиваме към мостчето, което не е на Дукса. Това е... Сега ще си заплюем. Да, това е мостчето на Антон Димов. И аз ще съм Оригиналния. оригиналния, да. А другия... няма смисъл да го коментираме. Важно е оригинала. Днес ако падаш нещо, Честно, децата се навивам. Гледай да е артистично. да, Грациозно. да, гледай да държиш камерата нагоре. Спокойно, аз може да съм чукана на камерата да издрела. Харесваме позитивизма на Деси. Тук ли? Ага, тук. Добре. Аз тук що осъзнах, че съм се крил камерата през цялото време. Аз съм още нов влогър. Деси, thank you very much. Не, с autobus. Докато си на Изпъни гръбчето и не си отпускай тялото толкова на лявата ръка. Така. Да. Я напред навиди цялото тяло. Така. Можеш ли да се облегнеш така някакси с лакти на колената? Чакай малко. Така не изглежда добре. Така вече по-добре. Гледай в дистанция. Погледни в страни. На другата страна. Не е идеално зле. Не прави юмрук, така по-нежничко. Така. И не си допирай цялата ръка и така с едната боли зъб. Така лекичко. Давай, гледай наляво и надясно и върви. Добре, супер. Искаш ли да видиш? Колкото можеш. Без да се прибиваш. Айде, давай ти си. Тук ми е много трудно да ходя. Изглежда много измъчена. Да, все едно сме табили с камшик. Въпреки, че на някой това не харесва. Усмихната, въртиш, усмихната. Айде, усмихната, озъбена, давай. Здравейте, приятели! Искам само да ви кажа, че в момента ме измъчва. Умирам от студ и трябва Не е да вярно. ходя напротив. Трябва да ходя с тези токчета под този кълдаръм тук. Не ми харесва това. Кълдаръм. Да.
Я ми намигни. Изплези съди. Чао, чао.